Да ви попитам, къде и с кого ще прекарате коледните празници, само така да се чува на микрофона. Трябва да бъдем честни на работа. Колегата на работа. Абсолютно на работа. Наистина ли на работа? Добре дошли да се видим, ако 24 желаете. 25 сме тук, заповядайте. Ами дано не! Ние си имаме Добре график дошли. и няма как да не го спазваме. Точно така. Когато хората почиват, ние работиме, така че Да ви попитам, къде ще прекарате коледните празници? Значи на Коледа разнасям подаръци. Това ми е задължението. А кой е най-лошият подарък, който вие сте получавали? Така като дядо Коледа. Аз раздавам подаръци, не получавам. Добре, това не е ли тъжно? Все пак на Коледа всеки Не. трябва да получи подарък. Не е тъжно. Усмивките на децата са подарък за мен. Добре, и да попитаме така малко по-забавен въпрос. Кой е най-лошият подарък, който сте получавали за Коледа? Графика. Няма лошо. Графика наистина! разпределението, да. Това е много неприятен момент. Графика за декември. За декември. Да, Добре, и на Нова година ли ще на работите? Нова година и на коледните. И на първи. И на първи, на Тази втори. година така не се случи. Силно се надявам до година да сте със семейство, приятели Искрено и се надяваме по-добре и да ние, си прекарате. но работа.